Бащата на Георги Наджаков умира през 1913 година като военен фелчер. И само на 16 годишна възраст Георги става глава на семейството, учи и работи едновременно. И все пак той завършва гимназия с пълно отличие и лично министърът на просветата тържествено му връчва дипломата. През 1915 година Георги се записва студент в физико-математическия факултет на Софийския университет, но още след първия семестър е мобилизиран в армията. След Първата световна война той завършва висшето си образование, реално с едва 4 семестъра. Явно обаче е демонстрирал качества и през 1921 година е назначен за асистент в физическия факултет. През 1925 година държавата го изпраща на специализация във Франция, заедно с други млади българи като Асен Златаров и Дора Габе. Без препоръки Георги сам отива при световно известния учен Пол Ланжвен, който е впечатлен от него и му заявява: «Ще ви дам един ъгъл от моята лаборатория». Младият физик обаче не е виждал такава модерна апаратура. Отчаяне, че дори студентите знаят повече от него – асистента. Недостатъчната си подготовка той компенсира с упорита работа, лекции през деня при световни величия и четене през нощта. Младият българин се учи от Пол Ланжвен и Мария Кюри. Става близък с бъдещия учен, а тогава още студент – Фредерик Жулио Кюри. Ако не беше това прозорче към голямата наука, едва ли бих станал учен, признава Наджаков, когато се завръща в България през 1926 година. На следващата година е избран за редовен доцент, а от 1937 година е и редовен професор в Софийския университет. Запомнен е като отличен лектор. Ясен, задълбочен, дори колоритен. Учен е този, който умее да мисли самостоятелно, обяснява на студентите си. Физико-математическия факултет работи в отчаяващи условия, в паянтова сграда, с бедни лаборатории, без нови уреди, което не пречи на Наджаков да се стреми с минимални средства да постига максимални резултати. Както той казва, за постигане на значителни научни постижения, главното е идеята. Ако учения има такава, резултати могат да се постигнат и без скъпа апаратура. Още от Франция Наджаков се е насочил към електрометрията, макар и световните учени да я смятат за изчерпана като научно поле. Дори прави апаратурата си сам. Известен е злощастният инцидент, при който стара бензинова лампа експлоадира и остави Наджаков с множество изгарения, чието белези носи до края на живота си. Той създава прости, но универсални уреди, прилага нови и остроумни методи, с които установява, че първият Нобелов лауреат по физика, най-добрият експериментатор за своето време, Рентген, е допуснал грешка. През 1937 година Наджаков експериментално установява фотоелектретния ефект, при това с примитивна апаратура. Той открива, че дадени вещества, подложени на електрическо напрежение, реагират на светлина. Съответно, ако даден предмет блокира частично светлината, той остави отпечатък. Същата година, благодарение на Пол Ланжвен, приносът му става световно достояние. Фотоелектретите са най-голямото научно достижение на Георги Наджаков и са първото българско откритие в областта на физиката. Макар тогава да не привлича световното внимание, в средата на 50-те години все повече учени обръщат внимание на делото на Наджаков. Фотоелектретният ефект прави възможни рентгеновите дозиметри, безвакуумната телевизионна техника, запаметяващите устройства и снимките от спътник. И най-вече заляга в основата на фотокопирната техника,
станала известна в България по името на една от фирмите, които я произвеждат. Георги Наджаков получава многобройни национални и чужди награди и медали. Става член на много научни академии и асоциации. Основател е на Физическия институт при БАН, негов дългогодишен директор, заместник-председател на БАН и ректор на Софийския университет. Той е учител на няколко поколения физици. В Златната книга на българските откриватели и изобретатели, чието дело е потвърдено от световната научна общественост, на първо място е записано това на професор Наджаков. Наричан още приживе патриарх на българската физика, той е най-известният български физик в чужбина.